Виждали ли сте някога фигура като тази? Вижте колко голяма е раницата й. Коремът й е по-висок от гърдите и вижте това, почти можете да усетите шепа мазнини по страните и дори не си помислете да ходите на салон за красота с такава фигура. Масажите на корема няма да решат проблема и дори не си помислете да правите аеробика. Защото аеробиката само ще накара корема ви да се поплаща. Кожата ви ще се отпусне днес. Ще ви науча на най-добрия начин да отслабнете, не ми казвайте, че не искате да научите. Това, аз го направих и свалих от 82 кг 60 кг за миг, жена ми свали от 65 кг на 40 и не ги е възстановила. Никой от нас не спазваше диета, нито правеше кардио. По време на този процес, бяхме с наднормено тегло и се страхувахме да не си нараним коленете, но правим това упражнение всеки ден, за 5 до 10 минути. И така, какъв е този метод? Чудесно, нарича се Core ABS Burn и е най-бързият и ефективен начин за загуба на коремни мазнини. Ще споделя това упражнение с всички подолу. Добре, първо ще взема ластик. За съпротивление, управляван от крака, това е от съществено значение за трениране на коремните мускули у дома. Ако нямате такъв, можете да си купите от магазин за спортни стоки. Добре, научихте това. Ако е така, направете го 5 серии от 10 до 15 повторения всеки ден. След известно време знам, че ще се върнете и ще ми благодарите. Ще видите звезда как коремът ви става по-плосък. И накрая, едно напомняне, когато избирате ластик за съпротивление, винаги избирайте 6 частичния в първия ден. Направете 2-0. Лицеви опори, крака, които също са много евтини. Нека се изправим и легнем по гръб. Първо използвайте съпротивлението на ластика, за да повдигнем и спуснем краката си. Можете да забележите, че по време на това упражнение можете да усетите как коремните ви мускули се стягат. Това включва и долната част на корема. Можете да ги усетите как се стягат. Свиването е интензивно. Дори долната част на гърба ви може да усети разтягането. Седалищните ви мускули се стягат, а задните ви бедрени мускули се стягат. Помислете как това упражнение натоварва долната част на гърба, седалищните мускули и краката ви. Представете си колко калории изгаря. Последвайте ме и нека се движим заедно. Разтягането прави чудеса. Коремните мускули са двигател на жената. Разтягайте се 20 пъти на ден. Мускулите ви постепенно ще се дефинират. Това полага основите за перфектна фигура, след което правете упражнението Супермен, легнало по гръб. Това натоварва раменете и гърба ви. Укрепването на гърба ви ще ви направи по-грациозни. Правете 2-0 упражнения за разтягане всяка вечер. Това не само ще ви накара да изглеждате по-добре в дрехите, но в крайна сметка ще ви направи 2-0 сгъвания на крака. Легнали по гръб, това ще укрепи седалищните ви мускули и ще увеличи силата им. Седалищните мускули са вашия двигател, незаменим продукт за жени. За употреба на работа или у дома, този продукт е с подебела еластична лента с 6 нишки, идеална за начинаещи. Няма нужда от бягане, скачане или натиск, а прецизно разтягане.